Здравейте хора, аз съм Коко. Днес ще играем Animal Hospital, вече сме влезли в играта, за да не губим време. Ще играем с Найтто. Нека се представи. И аз съм Найтто и имам канал с почти 60 абоната, който иска да се абонира, може да го направи, ще коментирам в канала на Коко. И сега тая, не знам какво иска. Айде да те покажем да те видим как изглеждаш като някаква момиче. Добре. Давай направо сканирай, защото няма как, няма как първите двама да са лоши, защото нали нямаме и тук да затваряме. Нямаме тук да затваряме. Да. Аз ще ги такова, аз ще ги предвиждам, че ще ги вземаш. В смисъл? Добре. Ти ще вземаш билети, аз ще ги преглеждам. Това е. Виж, вземи и такова, и вземи капки за очи и подправки. И... На той ще му трябват подправки, да знаеш. Да, аз съм ги взел. Добре, ти... Няма да ти гледам даже снимката, направо те пускам. Направо, си нормално, направо отивай. Бирум 2. Добре, за другия ще ти трябва капки за очи. Къде е той? Ето го е за тебе. На коя се е той? На втора. Ще иска капки за очи, така че не е нужно нищо да знам. Аз съм ги взел. Shift 1 е. Добре. Не се вижда целият екран поради проблеми, така че... Така ще направим. Винаги когато си взимаш кафето, пий по 2 глътки, защото когато пиеш цялото кафе, когато дойде ония Барни, той и ако му дадеш кафе, той ще ти помага, така че трябва да не го изпиваш. Трябва да пиеш само 2 глътки, защото имаш 3 глътки. Дай ми кафе. Ти го взе ли, бе? Да, аз го взех. Защото малко ми беше сами. Беше ми малко сами. Аз съм на 58, ти си на повече от мен, аз съм на 58. Защото ето, и тук камери. Да. Ама виж, тук на снимката трябва да им гледаш и ушите. Ушите... Защото ние винаги пропускаме ушите, може би. Аз съм бест. Да, защото ти ги преглеждаш, аз само ги пускам. Добре, така ще правим. Кого искаш ти? Да, аз да ги преглеждам. Я да ги видим сега. Това ще ти. Ти гледай на камера, да си ги гледам по снимка. Ушите и са добре. Всичко нормално. Я виж на камерата дали всичко е окей. Всичко е окей, да. Пускай го. Добре, ти я регистрирай. И кажи на коя стая и какво трябва да взема. Кажи ми какво трябва да взема. Не знам, вече не знам. Не знам вече. В 3. Стая 3. Сега ще взема няколко. Не гледай нагоре. Не гледай само, че нагоре. Не гледай нагоре. Става ли? Защото не гледам нагоре. Така. Можеш от тук да погледнеш. Аз сега Ой! Да, затова ти казах да не гледаш. Аз ще отида от тук да... Ой, какво за ти? Какъв си ти? Добре, няма да поглеждам на въпрос. Какво ще трябва да? Друя. Ето се говори. Ето медицин. Ето, готово. Ти имаш ли? Аз ще го взема. Аз не знаех, че това ще трябва точно. Да затварям ли? Давай затварям. Просто
ще отворя вратата. Are you serious? Да, той каза и друго нещо. Чай да взема кафе. Хей, Ам, I have opponent. Я да те видим първо и после. Аз той гледах го и така, защото може да те джъмскер. Аз чакай малко. Я ви сега камерите. Нищо и няма. Еми, значи да я регистрираме. Направо, давай. Готрум едно. О, там май ще са и нужни 10 работи. Тук сме, сиропа. Коко. Да, ама гледам. Моля. Някакъв салкър ма стресна. Ма дори не го видях. Вземам единка, така. Ти взел ли си лекарството? Не, аз не знам какви са. Знам само първите. Аз ще ги взема, споко, аз ще ги взема. Това е добре. Точно го гледай. Кое да не гледам? Дай да взема другото аз. Така. Какво направи, бе? Ейо? Не. Чего? Не. Добре, няма те гледам. Пич, няма те гледам. Кажи ми като... Hello? Ай, стой да не гледам така. Я да вземам камерата. Чеки, лобито... Добре, няма нищо. Регистрира я. Другия път гледай да направиш грешки. Ма нищо не съм правил, бе, пич. Брат, аз сложих и това лепилото и ти сложи лепило, пич. Не, гледай нагоре, не гледай. Неспокойно няма. Ти е така Ти просто е така лекичко нагоре можеш да погледнеш. Не можеш. По-добре не гледай, брат. Можеш да видиш малко очички, е така просто. Бле. Той, що като гледа нагоре не се трови. What the fuck, то се махна. Сега кой трябва? Капки за очи. Аз ще взема медицин. С какво звучи? Добре. Така, долу. Доктор идва. Къде е пожарогасителя? Дай да го изчистя. Дай с пожарогасителя. Айде, готово. New facilities, това ще отвори се. Гледаме да ичи. Айде. Сега ще направя нещо много готино. Какво ще направиш? Хора, ако ви харесва видеото, like and sub. What the fuck? Like and sub. Добре, взимам си. Сега искам аз да съм пец. Аз ще вземам това. Ясно? Окей, аз ще гледам камерите. Това няма име. Как ще няма име, бе, пич? Сканирай. Нормално е. Я да видим на камерата какво ще има. Нищо няма. Нищо няма. И име има. Така че... Рум 8. Тук трябва да сме бързи. Операция ли ще прави? Ти я прави. Не си я прави операцията. Може ли аз да правя операцията, само че ти ще ми развалиш нещата?
Не, дай аз да я правя, аз съм супер бърз. Аз съм много добър в операции. Добре, значи ти си операциите, аз съм на такива работи, дето взем ДНК, ясно? Добре, взимай ДНК. Взимай. Заспивай го, направо го заспивай. Сега, добре. Готов. VR Drops. Трябва и Drops. Така, трябва и Медицина. Пържола. Трансплант. Медкит. Бандажки. Бандажи. Медкит, медицина и ножици. Медкит, медицина и ножици. Бързо, имам много малко време. Нямам, направи го ти, ножиците ти, давай ножиците ти, защото нямам място. О, майко, на късно бе, брат. Нямах място, сори. Заради тебе ще да умре, брат. Заради тебе ще да умре малката горгата жена. Жена ли е? Май не е жена. Стой и гледай го е така. За да не ти вземе от санитите. Нищо. Я да видим нещо намери. Нищо му няма. Давай регистрирай. Бум. Добре, всичко е нормално. Бум. Може ли аз да правя ДНК-то ти операциите? Окей. Ела в рум 8. Пак ли в стая 8 сме? Да, пак сме в стая 8. Този път ти правиш операцията отново. Добре. Ама бих искал да изхвърля нещо, ама няма какво. Защото мога да проверя само 2 айтема. Не знам, просто ще си изхвърля кафето, защото трябва да имам място. What the fuck, защо? Защо, пич? Айде отивай лягай. Чакай, колко стои така. Чакай. Ще легнеш ли? Никой няма на леглото. Чакаме те. Айде де. Айде ма. Айма. Ще сядаш ли? Си ебеш майката. Джоб, да, направо регистрираме. Така. Нямаш име, ама пак ще ти го дам. 6. О, yes! Рум 6 ми е любимо. Аз вече знам какво се прави на Рум 6. В разговора ли си? Ало? Ти си заглушил, пич. Заглушил си са. Извините ме. Може ли аз да пробвам? Синьо, стой, пречиш ми да гледам, стой! Не, аз го бърках напълно. Стой, така. Чакай, тук първо. Така. Ама, не, моля те, мръдни се, моля те, дръпни се назад, ще ми пречиш. И аз искам да правя. Ама, пич, пречиш ми, мръдни назад. Така, розово, червено, жълто, синьо, розово, червено, жълто, синьо. Ето готово. И аз исках да го направя, но си гварен. Никога повече няма да се срещаме, чао. Thank you. Коко. Затварям вратата, пич.
Колко? Да бе, Що какво да? сам? Благодаря ти за кафето, между другото. Аз имам кафе. Уу, То за какво е? Не знам. Иска нещо да му пътна. Добре. Всичко е тук. Ясен, чеки, руби. Тук не е всичко е окей. Наред ли си? Къде си, брат? О, Yes. уей. Може да спя този път аз, моля те. Добре, виж, не повтаряш нищо. Гледаш ги първо да свършат, да премигват и тогава трябва да ги повториш. Разбрали? Да, първо трябва какво после да... What? За брат, излез. Брат, ще излезеш ли? Пич, ако не излезеш... Пич, излез, моля ти се. Опа! Ние не сме му дали те с работи. Много сме Да, тъпи. плаче. Много сме тъпи. Много сме тъпи. Много сме тъпи. Да. Дай, ще спя колата. Кола фаст. La cola fast. Кола. Tum cham cham bum bum cham cham. Фиу. Абе, много след това ние не сме му дали нещата, брат. Ти ропа трябва да му вземеш сироп. Добре. Изчакайте, господине, Тя си извинявам. тръгнеш ли? Тя си тръгнеш ли? Аре, тръгни си, че този доктор има малко работа. И колко къде отиде? Добре. Тук съм бе, тук съм. Аре, бе, излез. Ще излезеш ли? Той майче, този няма да излезе според Абе, мен. гледай таймера, бе. О, what the... Погледни да сам. Ат? Какво има на там, бе? What? Какво има тук? Eavesdrop medical термит. Аре, отивай бе, пич, ще отиваш ли? Ехо. Брат Пич, няма да те чакам. Ей. Брат Пич, няма да те чакаме. Чакай, бе, чакай. Ами ай, Нещо чао, забравя брат нещо. Пич. Няма да го чакам, брат Пич. Нещо, напусна. Той пича напусна. Къде си ти? На чекин. Пише къде, в коя стая е? 100% е аномалия. Защото виж очи... Не бе! За какво затвори? Защото исках да я видиш очите, буквално очите й бяха различни. Къде? Ето го, айде! Добре, I need help. Стой. Добре. Трябва ми кафе. Къде? В коя стая сте? Няма никаква стая. Фью! Ние сме най-добрите доктори. За кой? Регистрира я. Ами, малко очите са и различни. Аз я снимах, когато и беше зле и затова сега така я снимах. На коя стая? Не знам. Тук... Пета. Хубаво, аз ще я чекина.
Ма колко... можех да ти дам, това ще бъде супер. Кое? И това, ако ти бях дал, ще да бъде супер. Ами хвърли го в кофата за буклук, бе. Ето е. Така... Мръдни малко е. Кой ти трябва? Казвай, кой ти трябва? Кой ти трябва? И дропс, дай аз да го взема, пич, дай аз. Аз го взех вече. Сърдит съм ти. Брат, едно нещо не мога да взема. И ти ми се сърдиш вече. Ох, малко ми. Как са те си? Дай да ти взема кафето, брат. Ще ти дам кафе. Само да не ме стреснеш. Тенчо. Ама виж очите, виж колко е стръмно. Пак ли операции трябва да правим? Маща, Семка, падна ми камерата. Брат, ти прави операция. Страх ме. Ама аз нямам... Стой да си пия блок си кола. Стой. Пришпивателни. Пич, стой да си хвърля кафето. Така. Приспивателно. И в дропс. И в дропс. Така. Сърце. Орган. Защо е трябвало сърце? What the fuck? Бандаж. Пробиотик. Кой ти? Пробиотик. Медкит. И Вайдропс. Къде е спел? Къде е скапел? Скапела и това. Скапелото го взема ли аз? Антибиотик. Стой, моля те, стой. Стой, че съм разконцентриран. То. На следващата секунди ще да умре, брат. Колко някой ни следи на камерите, пич. О, той я иска кафе, стой, той я иска кафе, стой. Така. На мен трябваше кафе. Ама мен какво ме интересува? Майната ти. Да им те напръскам. Ми давай, да. Добре. Стига ли че толкова? Ай, чао. За какво го затворила, е? Майко мила. Ох, майко мила. Не се майката. Ох, майко мила. Не би си майката. Сега се ръчите, къде е кафето на мен трябваше. Да, бе, да, заради мене, въпреки че пациента искаше кафе. Пациента искаше кафе, бе. 9%, брат. Пациента искаше кафе, пич. Няма какво да направя, защото той ще ни помогне. За по-нататък. Биорум 8. Пак ли операция? Убийте ме. Трябва да умра. Просто трябва да умра. Коя щая? Пак ли на операция, бе? Да, пак операция. Айде, колко... Айде, че си на операциите. Да, ма ти го преспиваш. Майка ви дейба, губите ми времето. Какво си? Те ми губят времето. Той пак иска кафе, пич. Сори, нямаме кафе. Затваряй, освен. Да го затварям ли? Чат.
То не е чат, то това е лайв. Това е лайв. О. Брат, нямаме кафе и без това саднитето ни е малко, така че няма как да ти го дадем кафето. Аз съм се прочитала. Абе, Ама аз съм... Ох, набързо взема кафе. айде. Аз ще... Ами аз ще взема кафето, сори. Трябва ми кафе, честно. На колко саднити си? На 6%. Аз съм на 50. Ами трябва ми ти като го изкаби. Тичо. Аз съм 16, айде на 51, айде. Най-накрая аз да оперирам нещо. Ай, чао. Аз оперирам, не ти е къш. Къш, бе. Няма пък. Не, няма пък. Аз ще бързо време в тебе, пич. Стики тай. Това е време, стига, махай се. Махай се, бе. Махай се. Абе, махай се. Видите, Рив Дропс. Аз ще ги се. Аз. Медицина. Доктора идва. Ай, чао. Чао. Не. Съп себе. Какво значи това, госпожо? Не знам какво значи. По-скоро ти си госпожо. Съм тебе, брат. Ти си госпожо. И ти си госпожо. Гуд. Ха-ха, взехте изора, ха-ха. Взехте изора, ха-ха. Така ли? Ти сам ще я прави тогава. Сега ще имаш кола. И те разбрах. В момента имам два тейзера, буквално. Имам два тейзера. Добре. Ти лефна ли? За какво лефна, бе? Да, окей, ти без това се заглуши. Добре, явно е бил заед. Ама мен не ми дреми, така продължаваме. Целта ни е 6. Да оцелеем до Shift 6, за да направим рекорд. Така че сега сме Shift 4. Така. Направо те регистрираме. За Ауюби Room 7. Какво се правиш в Room 7, хора? Не знам. Добре. Добягам. Вашата семка. Слагаме това, слагаме, тук трябва да ти тупкаме, така.
Така, така. Така, така. Фак. Много почнаха да се появяват, добре. И, айде още едно. Хъртскан. Completed. Добре. Не ги разбирам тези схеми. Бандажки и мед. Бандажки и мед. Бандажи и някакъв сироп. Сироп и бандажки. Ще взема пожарогасителя, е така просто. Добре. Кой искаш? Не се намаля, предполагам. Добре, не се намаля. Не, какво направих, бе? Какво направих? Не. Стоп. Айде да... I think I will be room... Не! Вашата семка, моля ви, по-бързо вашата семка. Вашата семка, по-бързо. I like it. I don't and I like it. You like ти се намаля, нали така? Да, добре, айде лека пич. This is our get down bitch. Много ясно. Разбирам английски език, ама... Типа, са пак ли? Ех, май... Защо? Защо винаги ревете, бе? Добре, май нищо няма. Нищо няма направо. Минаваш. Стой да видим камерите. Нищо. Право. Както казах, минаваш. Thanks, I will be room 7. Значи, тук двама ли ще ми ревете? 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 Добре, той може би найтето е бил заед и не можел. Така правим тук харта така. Трябва да сме внимателни. Така. Не. Така. О, 6-7% беше видео. Така. Айде, лека пич. Така, харда е комплект. Добре. Надявам се, така. Хел и айдропс. Добре, нямаш проблеми. Хай и айдропс. Добре. Окей сме за сега. Така, добре, май на тебе нищо няма, майна. Пред камерите нищо няма. Сега да проверим на снимката. Всичко точно. Всичко точно. Нямаш точки, нямаш нищо не ти е запомнено. Направо 6 миминг.
5, 6, 7, 8, 9, 10, shot. Shot пич. О, имам още едно кафенце, добре. Ще си го изпия със спокойствие. Една глътка. Или то се презареди тук. Аха, то се е презаредило тук. Добре, така. Няма да гледам снимката, за да не се джемскярна, нищо нямаме. Да, окей, така, камери, нищо няма и на камерите. Отивай в This I will be room 7, първо трябва да го правим това в room 6, който се тръгна, извинявам се, защото room 6 ми е любима. Така, добре, в room 7, много в room 7, мой пич. Добре. Така. Това ще е дълго видео. Все пак. Това трябва да е дълго видео. Окей, добре. Не. The fuck you. Добре. Няма повече такива малки извънземни същества. Нали така? Да, така, добре. Давай. Сърце, така. Не, така. Много рядко излизат умрели сърци. Така. Не, само умрели излизат са. Така. Майко за малко. Така. Супер. Кой ще ти трябва? Къде? Тука. Така. Двете от тези селекции. Така. Добре. Заповядай едното и заповядай малко. Трябва да ти е сладичко, ти си дете, може би. Така, кой е... малката мишчица. Добре, не ще я пуснем, защото, доколкото разбирам, тя ни помага. Така. Пускаме я... Така, Рачел направо отива и Алби Рум 5. Ще е хубаво да не ми идват аномалии, защото... Сори, ще е алче, ма, нали искаш да те прегледам. Така, Рачелче. Така. Флай. Добре. Термометър. Сироп. И е такова. Лепило. На мен ми прилича на лепило. Така. Това. Добре, всичко трябва да е готово. Отиваме там в другата стая. Добре. Извинявам се. Бебе. Да, не може. Ти си аномалия. Така. Добре. Имам едно кафенце, което... Хей.
I have a man. Не ме интересува, че имаш апоменти. Стой да не го гледам така. Добре. Не се въртиш главата, окей. Малко си сънлив, ама... Така. Ръсти... Операции, лиле. Операции ще правим. Ай, майка. Вашата семка. Коре е той малкия розник. Добре, да не говорим за него. Просто ще го напръскам. Ай, не. Става така. Не. Аз съм дет, ако не си изпия кафето, аз съм дет просто. Какво? Не! Махни се! Не. О, майко, на много малко санити съм. Така, спи. Добре, бързо. Спачел. Антибиотик. Това е антибиотик, да. Не. Това е мисо. Ето мисо. Заповядай мисо. Ножица. Ето ножица. Заповядай. Две меса. Така, две меса и видропс. Така. Едно месо и още едно месо. Добре, би трябвало да е готово. Плиз, има ли кафенце? След 30 сека. Добре. Стоя така да те гледам. Мисля, че нищо няма. Ще видим на камерите, малко е по-затъмнено, но нямаш проблеми. Направо отивай в Thanks LB Room 8. Не! Какво ти става, бе? Вашата семка. Аз ще шиба на семка. Добре, ако то се умре, аз съм кукнат. Защото и той е мръсник там. Как ми свали саните? Буквално съм на 21 сани. Което е малко отрепка. Няма значение. Ти пък защо стоиш и чакаш? Не ме интересува. Значи те деца стоят неподвижно. Пич, аз не мога да разбера за какво стоите. Защо се чака толкова дълго? Защото да те еба. Така. Правим така и... Добре. Добре. Питам, къде ще ходиш? Thanks, I will be room, добре. Аре бе! Добре, това беше всичко от видеото. Трябваше да оцелея, ама не оцелях. Така че, бай-бай!